Добрый ли Хунда там, маму? О, майк, какво е това? Так, продължаваме така, най-вероятно ще забием в ето този далекопровод. Продължаваме да си бием без ни прекъсвачи. Да. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. В предишният епизод направихме тази невероятна Mazda Miata, която виждате пред мен в момента. И също така, ви поставих една задача. Да определите каква кола да направим следващия път. Като целта, вие трябваше да посочите точен бюджет, също така и цел на самия автомобил. Да, имаше доста предложения, имаше стотици предложения, имаше хора, на които тази идея не им хареса изобщо и те не бяха никак малко. И спокойно, приятели, ще се съобразя и с вас. И за целта, автомобилите, които ни остават, които все още не сме макс апгрейднали, включително и колата, която ще направим днес, ще бъдат макс апгрейднати в отделно видео. Като по този начин мисля, че всички ще останат доволни. Но, си харесах 5 предложения за автомобили, които да направим в днешния епизод. И това са те. От всички тези предложения аз трябваше да подбера няколко и да се спра на едно конкретно. И ето това е то. Та нашият приятел Теотрит ни е предложил да направим райсърски еклипс. Но понеже нямаме еклипс в играта, мисля, че това нещо е тук. Штоинг! Се доближава най-много до него. И да, това е нашата кола за днес. Тази Honda Civic. Mitsubishi Eclipse и Honda Civic, какво подявате общото между тези две коли? Да, общото е, че ефтиният еклипс, който предполагам той визира в момента, е с предно. Хондата също е с предно и двете коли са хетчбекци, но нямаме Mitsubishi Eclipse в играта, затова трябва да се спра на нещо, което е най-близко до него. И това всъщност бяха именно тази Honda Civic Type R и Golf-R-ата, която вече направихме. И неговите специални условия са бюджет от 12 000 долара, защото това е бюджет, който той си е заделил така от миене на чинии и толкова са му дали от бала. Другото условие е да сложим супер шити пейнт джоб на колата, да я облепим с стикери, да сложим ужасни джанти и абсурдни оверсайз части. Да, това горе-долу определя един райсър. Да, това значи, че ще направим един супер-супер ултра-мега райсърски билд днес. И нека започнем с тази кола. Да, за целта първо ще дойдем ето тук и... Сериозно, нямаме боди китове. Разочарован съм. Какво видеалите Need for Speed? Как няма да имаме боди китове за тази Honda Civic? Holy moly. Да, това означава, че ще преминем към следващата опция, именно капаците. Нека ни какви капаци имаме ето тук. Да, имаме само един капак, моля? Не, имаме още капаци, които са ето тук. Изглежда райсърско и... Най-вероятно ще сложим именно тази част, но нека разгледаме останалите части. Те имаме този vented hood, който не изглежда никак зле, но е малко райсърски. Но не толкова колкото това нещо и този vented капак, който всъщност изглежда доста, доста добре. Да, ще се спрем на най-райсърската опция, а именно този кожен покривалник за предния капак. И ще се придвижим към следващата опция, а именно предната броня. Да, нека видим какви брони имаме ето тук. Това е нашата фабрична броня от Type R Civic. И тук имаме още някои избора. Ако си спомням правилно, това е ванила опцията, т.е. от нормалния Civic. Не съм сигурен, ако има Honda G. Нека напишете един коментар долу откъде е тази броня. Дали от оригиналният non-Type R Civic или нещо друго. Та, имаме тази същата броня, само че с карбонов сплитър, което честно казвам не изглежда зле. Нека мислим реално. В смисъл, райсера няма пари за карбон. При него всичкият карбон е от винилово фолио. Имаме това нещо, което е същата броня, само че с халогени. И тази holy fucking bejesus гигантска броня. Това ми прилича на бронята на S. 13 Nissan-а, само че изплъкана на този Civic. Това е супер оверсайзд, но това са скъпи части, така че нека не се спираме на тази броня. Нека си представим, че това е винилово фолио просто и не истински карбон. Но сега нека спрем на следващата опция и тя е ето тук. Фаровете. Штоинг! Нека видим какви фарове имаме. Това е нашия нормален фар и имаме фарове с тиксо. О, да.
Това директно отива на колата. Майко ми, още от сега това нещо започва да изглежда зле. А все още не сме добавили райс частите. Мога само да си представим как ще изглежда това нещо, след като сме готови с него. Та сега, нека спрем на предните камъници, поне тук имаме достатъчно избори. И да видим какво имаме тук. Та, първият камъник добавя тази вентилация, която съм сигурен, че не е функционална. Вторият камъник е малко по-раздут, сякаш. Да, определено е малко по-раздут. И тук имаме добавена болтон вежда. Та сметам да сложа това нещо, тъй като не знам, изглежда интересно и може би ще стане още по-райси. Но сега нека преминем към следващата опция, а това са именно огледалата. Нека видим какви огледала имаме на този Civic. Та, това са нашите нормални огледала и нещо, което забелязах, имаме части от ляво, имаме части от дясно. Та ако направя така, имаме огледала на калника, което изглежда много странно на Civic. Имаме тези рейс огледала, които не изглеждат никак зле. И о, да, е това са огледалата мечта на всеки един райсър. Така че да, това са огледалата, които ще сложим. Пръчат на тези спортните огледала, които са направени от пластмаса и имат гигантски мигач отстрани. Та сега нека видим какви прагове имаме за тази Honda. Имаме този оригиналния праг, имаме това нещо, което е малко по-интересно, малко по-чупливо, и този гигантски праг. Holy moly, това е грамадно. И знаете ли какво? Това е оверсайз част и естествено ще я изплъкаме, защото не се връзва с предницата на колата изобщо. А именно това е нещо, което искаме. Тъй като нашия приятел не е събрал пари за целия бодикит. Тук отзад имаме същите флеернати калници с тази издута вежда. И това не е нещо, което няма да сложим, тъй като имал пари само за предните калници. И дойде време да видим какви задни стопове имаме тук. Та, дано да имаме някакви задни стопове с черно фолио. Това прави всеки български райсър, просто си облепя задните стопове в черно фолио, така че никой да не вижда нищо. И особено когато даваме гачи да се нацепи от задя му. Та, нямаме стопове с черно фолио, но имаме ето тези още по-райси стопове, защото не знам, изглеждат много райси. Честно казвам, не ми харесват, предпочитам оригиналните стопове, сякаш, но нека не забравяме, че правим райс билд. Така че нека сложим възможно най-лъскавата нефункционална част, която имаме. Така, следват дифузиорите, нека видим какво имаме тук. Имаме същите стандартни дифузиори и честно казано не мисля, че ще слагаме дифузиор на тази кола. Въпреки че изрично е споменато да сложим оверсайз части, смятам, че един подобен функционален дифузиор не би подхождал на Rice Build. Така че нека пропуснем дифузиорите и да се спрем на ауспусите. Нека видим какво имаме тук. Да, имаме карбонов тип, което изглежда ме, честно казвам, добре. Имаме босо за костел ауспух, holy moly. Тази тръба стърчи на километри. Най-вероятно това ще е ауспуха, който ще остава на тази кола. Имаме 3-инчов наклонен накрайник, който изглежда, че изобщо не е вързан, този фарткен. И изобщо не прилича на 3-инчов ауспух. Ха, интересно. Та, имаме Бусузуко тръба, двойна Бусузуко тръба. Ле. Това нещо е твърде грамадно. Нямаме пари за толкова много тръби, така че ще сложим единичната Бусузуко тръба. Штоинг. И следващото нещо, което ще променим, всъщност е задния номер. И нека направим именно това сега. Та, сложихме тази табела на Non-Rocket Bunny. Защото не мисля, че има Rocket Bunny китове за EK, какво беше това, EK6 Civic или 6-та генерация, не съм сигурен. 6-та генерация, най-вероятно. Но не съм виждал Rocket Bunny китове за тази кола, така че нека сложим Non-Rocket Bunny. И ще променим самия фон, ще сложим това нещо тук, штоинк, и ще го преименуваме после. Също така промених табелата на Rice Leaf, така че да. Та сега нека видим какви трънклидове имаме ето тук. Опс, та, това са трънклидове, не съм сигурен дали това са самите спойлери или нещо друго, тъй като виждам някаква пластмасова част под самия спойлер. Да, това най-вероятно е самата пластмасова част и нека оставим това нещо фабричното.
И да видим какви спойлери имаме. Та тук ще сложим възможно най-райс грамадния гигантически спойлер, до който имаме достъп. Та, what? Това е странно. Та това пелче на въздушна спирачка. Holy moly. Не знае дали това нещо изобщо помага за аеродинамиката на колата. Най-вероятно ни спира и е оверсайзната част, така че най-вероятно това ще е нещо, което ще сложим. Но нека видим какви останали избори имаме под тази кола. Имаме този, една идея по-голям спойлер. Имаме карбонови спойлери, които не изглеждат зле. И това са всичките ни избори. Така че нека сложим ето това. Штоинг! И мисля, че нашата кола е готова. Мисля, че покрихме всички опции под този автомобил. Надявам се наистина да е така. И дойде време да изберем джанти. Та вече имам идея какво искам да направя с джантите. Искам да сложа някакви драг сликове отпред или нещо подобно. Но нека видим кои точно. О, нека сложим ето тези джанти. И без това имат само 4 болта. Нещо, което свързваме с CVK, ще ги направим възможно най-малки. И естествено, ще сложим надписани гуми. Та нека сложим ето тези Toyota S тук. И друго нещо, което искам да променя, са спирачните апарати. Та нека си представим, че той е сложил от тези пластмасовите капаци за самите спирачни апарати, които ти нагряват на клатките, но до неузнаваемост или по-скоро не позволяват на самите спирачни апарати да се охлаждат. Така че нека ги изплокаме тук, това по-голямото нещо. И вече имаме Брембота, въображаеме Брембота отпред, които карат колата ни да спира още по-зле. Естествено, ще оправим стенса, ще издадем предните гуми напред, задните няма да ги пипаме. Но нещо друго, което искам да направя, е да снижа колата отзад. Ето по този начин, защото задните пружини са рязани и вече амортисьорите си дават багажа. Нямаме амортисьори отзад. И друго нещо между другото, което искам да направя, е да бойдисам задните джанти. И ще ги бойдисам в супер, супер райси цвят. Та червени или сини. Нека ги бойдисам в синьо. Смятам, че това е супер, супер райси цвят. И това взето е нашата кола. Та сега, остана да добавим нашия последен детайл, именно самия дизайн на колата. Та имаме тези два дизайна, между които се колебая. Та това е единият, както виждаме тук, едната врата е сменена в коренно различен цвят. Вероятно от друг райсър, който си е боядисал колата в черен мат, за да се прави на гангстериони с неговия джигитски сивик. Също така имаме ръждивка пак. Един газалион стикера на предният ляв кълник. Един трилион стикера на предният прозорец. Както виждаме, има Low Life, има Drift Infantry. Знаем, че хоните не могат да дрифтят. Осъзнаете се, мили мои райсъри. Също така, на задния прозорец имаме Джун. Аз не мисля, че тази Honda има някакви Джун части по нея. Имаме Low Life отново. И имаме гигантски Хуниген стикер. Защото нашият райсър Джигит обича да дърпа ръчни и както виждаме тук предната му... всъщност не предната, ми просто лявата му врата е посрещнала някой стълб. И общо взето това са нещата по този дизайн. Самият цвят на покрива е заминал, вече е доста по-матов. Предните брони са сменени и това е супер цигански дизайн. Също така е огледалата. А ето тук може да видим другия дизайн, който е с много-много шити paint job, но няма чак толкова много стикери. Което честно казано ме е спирал това да го използвам и сякаш искам да използвам другия дизайн. Та тук имаме пак подобни неща, имаме супер ръждива кола с супер шити paint job. Както виждаме имаме стърган таван. Някой се е въргалял по таван и си е обърнал задния спойлер. Holy moly! Та... Да, и двата дизайна са супер, супер, мега цигански, тире райс. Имаме даже и шеф на предната броня, защото тя се е целунала с някой бордюр. Честно казано, от двата дизайна сякаш искам да използвам ето този. И знаете ли какво? Ще направим именно това. Ще приложим ето този дизайн. Штоинг! Ето, вече нашата кола е готова, има си дизайн и между другото забравяй да променя едно нещо. Забравяй да добавя кембър на задните гуми. Да разчекнем задният мост, възможно най-много. Та нека направим именно това.
Ще добавим възможно най-много кембър и просто вижте тези куми. Holy moly, те са толкова на крило. Имам чувство, че тънничките му въбрешни колела всеки момент ще изпадат. Но дойде време да се захванем с перформанс апгрейдите, за които имаме отделен бюджет от 12 000 долара. Те нека видим какво може да направим с 12 000. Мисля си да добавим филтър и то ще бъде възможно най-дженерик филтъра, дропин филтър. Нека видим какво ще направи това. Та дигне до 200 коня. Holy moly, всъщност не знаеш, че Type-R вариант е толкова бърз. Добре, може и да изкараме някаква мощност от това нещо. Да, нека видим до къде ще стигнем, ще сложим този дропин филтър. Най-ефтиният филтър от някой ефтин магазин за авточасти. Но разбира се, филтър тип конус, защото другите филтъри са бокуци. И други неща, които може да променим всъщност са, например, гумите. Гумите са ефтини и ще сложим примерно... нека сложим тези грипави гуми за 193 долара. Естествено ще сложим диференциал 468 долара. И всъщност тук ще осъзнах, че забравя да погледна колко точно пари имахме. И добре, нека просто да кажем, че имахме 155 000 кръгло, въпреки че имахме малко повече. И това значи, че трябва да се спрем на 143 000 долара. Окей, нека видим какви други части имаме. Те имаме Suspension. Suspension? Не. Нашият трайсер просто си е сложил рязани пружини и той няма пари за качествено укачване. Нитро. Нитрото, между другото, нитрото е доста скъпо, така че нека го пропуснем. Та имаме тази трансмисия, която всъщност не е чак толкова зле. Няма да пълне нищо там, но естествено дойдохме тук на Exhaust Systems. Нека сложим най-ефтиният ауспух. Всъщност това тук е нашата права тръба с 3780 долара. Искаме ли да сложим това или една идея по-ефтината с махнати катализатори? Нека сложим това. Нека сложим това и да се престорим, че имаме права тръба. След това дойде време за колекторите. Между другото, не съм сигурен дали бюджета ни ще стигне за това, но ще се опитам да направя турбо билд. За целта, нека сложим един EL Manifold, което е необходимост. Това са по-завитите колектори, които са по-добри за турбото по принцип. Също така може да се поиграем с главите, с валовете. Окей, знаете ли какво? Нека дойдем ето тук и да сложим първото турбо, защото другото е доста скъпо и взима голяма част от нашия бюджет. Така че нека просто сложим това турбочарджер тук, щоинг, и да продължим с останалите подобрения. Ха, това всъщност ни дава доста коне. Не съм сигурен дали искам да го слагам още от сега. Но нека видим какви други неща имаме. О, ECU. Да, нека ремапнем колата. Ще сложим ECU Flash. Нека ремапнем тази барака. Също така, друго нещо, което може да сложим е блок. Може да сложим валове всъщност. Може да сложим глави. Та, с тези 900 долара ние получаваме бая всъщност. Нека ги сложим тези главици ето тук, щоинг, и да видим какво друго може да подобрим, докато останем с 143 000 долара. Та, нека сложим някои по-ефтини неща, като например горивната система. Също така ще добавим колектор. Може би някакъв интеркулер. Да, нека сложим малки интеркулер. И оставаме с още малко пари, с които може да направим някои други подобрения. Та, мислих се за спирачки, но честно казано тази кола така иначе ще е доста бавна. Няма да имаме нужда от чак такива подобрения по самото управление. Та, сложих с този малкия вал и след това мисля, че може да направим така. Не, тук идваме over budget, така че нека видим какво може да направим с останалите пари. Може да сложим ignition... който ни дава някакви коне. Да, нека сложим това. Мисля, че изразходихме всичките си пари за тази кола. Та, имаме 356 коня. Това са 360 коня. Окей, това не е твърде зле. Ускорение от 0 до 104,3 секунди, което също не е зле. Максимална скорост от 271 км в час. И четвърт милята я правим с 12,5 секунди. При скорост от 193 км в час. За това не е точно бавна кола. Определено е доста бърза за Civic, но
остана да я настроим. За целта искам да намаля налягането на предните гуми, да увелича налягането всъщност на задните гуми, да увелича стиринг респонса и стиринг рейнджа, не с много текст, това е сравнително бавна кола и не искам да прекаляваме с нито една от тези опции. Дали Stability Assist-а всъщност може да го изключим просто for the lows, ще заключим диференциала и друго нещо, което може да добавим. Да, с този изправения спойлер на тавана може да сложим даунфорса на макс. И това ще е една кола, която се управлява трагично. Дами и господа, в момента се намираме пред гаража и просто вижте колко грозен е този Civic. Майко ми, това е най-райсърския Civic ever. Просто ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това е такова грозилище. И между другото забравих да променя нещо друго. Може да сложим някакво фолио на самите стъкла, да ги затъмним на максимум, защото това правят райсерите. Затъмняват стъкла, така че вечер да не могат да виждат нищо през прозорците си. Но, нека чуем как звучи тази Honda, тъй като имаме турбо, а някои Honda с турбо могат да звучат добре. Да, знам, Honda и добре звучащ двигател, това е малко така нечувано, освен за NSX-а. Там е прекрасно звучащ V6. Но сега, нека чуем как звучи този 4-pot VTEC. Добре, това определено звучи доста распино. Просто погледнете колко огън хвърля тази Honda. За това, което е, тази количка мисля, че няма да е чак толкова зле. Въпреки че ние се постарахме да направим възможно най-лошия билд от тази Honda, мисля, че тя все пак се получи, що горе добре. О, майко ми, какво е това? Дрифт от този Civic. Не мога да повярвам, майко ми. Та, ако продължаваме така, най-вероятно ще забием в ето този далекопровод покрай, който минахме тук що. И, понеже това е райсърски Civic, си казах, защо пък да не направим едно драг състезание. И тук е то. Нашето първо драг състезание, което се казва Neck to Neck. Нека видим как ще се справи тази Honda там. Ето го драг състезанието, казва се Neck to Neck и ще се състезаваме срещу този вулвак, който е с нитро, майко ми. Имам чувство, че това нещо ще ни издуха просто. Но все пак нека видим какво ще направи Хондака, стига той да спре на едно място, майко ми. Добре, направихме Perfect Burnout отчудващо и сега ще се опитам да го ланч на някъде около 6000 оборота. Нека видим какво ще се случи. Честно казано, мисля, че имаме шанс поне на това състезание и после ще видим малко по-трудните драг състезания, да видим какво ще стане там. Но за момента дърпаме вълваки, просто погледнете какво става тук, когато завиваме и се дигаме оборотите. Да, това е голям буклук. Просто това е то. И тук между другото има яка гледка с този кожен бра тайп протектор. Майко мио! Ето го, дивия райсър, мачка хора, мачка стълбове. Дами и господа, минахме през лесния драг евент, но нека видим какво става ето тук, на Drag the Town, където вече евента е медиум и ще се състезаваме срещу една идея по-бързи коли. Вече difficulty-то е медиум и ще се състезаваме срещу една идея по-бързи коли, като например е това BMW M2. Което, ако не ме лъжи памата, е някъде около 360 до 380 коня. Нещо от сорта, мисля, че. И е горе-долу колкото нашата Honda, само че е една идея по-тежко. Та тук, мисля, че имаме малък шанс. Може и да победим, зависи от нас. Как ще ланчнем колата и това е един перфектен ланч. Естествено, нека ударим малко прекъсвачи, защото това е нещо, което прави един Honda Gia. Истински Honda Gia. Добре, BMW-то дърпа, интересно. Освен това, той има два цилиндъра повече и съответно повече тяга. Така че е нормално да ни издуха. Окей, тежко припаднахме от тази M2-ка и честно казано го очаквах. Но сега, сега се състезавам срещу Суби. Ако припаднахме от M2-ката тук, наистина ще
бъдем тежко-тежко преплескани от това суби, тъй като аз съм сигурен, че още от самата линия това суби ще ни разпиле. Но все пак, не говори какво ще направим с тази Honda. Ще се опитам на лаш някъде около 6000 оборота и ще сменям предавки, една идея по-добре. Поне така ще се постарая. Оп, субито има нитро, това не е честно. Майко ми, опих човека в Subaru-то, ле-ле-ле-ле-ле. Та, продължаваме да си бием безни прекъсвачи и тук идва култовата реплика. Брат ми, аз бия прекъсвачи до пета. Въртя гуми до пета. Да, знаеш кога, с въпречния си Civic. Та, тук успяхме да победим Subaru-то, малко не честно. Просто това суби ни взе още от самата линия, просто така добре се ланчна. Но той имаше и нитро, така че той е малко чойтър. Но, важното е, че губихме, взехме се 3500 долара, с които ще подобрим нашия Civic, ще сложим хубав двигател, а не този VTEC пардялник, който честно казано, ако се направи добре, може да развие доста голяма мощност. Това беше един изключително забавен race build. Направихме тази свръх райсърска Honda, която изглежда ужасно. И успя да бие някакво Subaru. Малко нечестно, но все пак губихме. Та, следващия път, вместо да макса бъде на една кола. Една кола, която е наистина специална и всъщност е, може би, най-мощната кола в играта. Дап. Така че очаквайте следващия епизод и както казах, всички коли, които не сме направили, не сме макс апгрейднали до сега, ще бъдат макс апгрейднати в отделно видео, включително и този Civic и старото Volvo, което бяхме направили преди време. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод, ако той ви е харесал, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, знаете колко много ми помага това. Също така, цакнете ето тази камбанка, ето там направете и штоинк, за да получавате всяко ново видео, което кача и с вас ще се видим следващия път. Чао!